А доктор? Доктор, ти го видиш ли? Ето, кой си мъжа, това е в момент. Така, ето, болицата пее тази. Да, ето я. Да. Това е важен момент, да се види как е пръкнал, за да слуша мама и тати. И ако стане. Абе, директка. Сега, снимай. Айде, кажи вътре, кажи. Така? Бъде слънце. Дай да го аспирираме човека. Да се спираме човека. Ей, шуба, Лида. Извърши асика. Колко ще трябва да съм ги видя? Такова ли трябваше да бъде татко? Да, женско. Женско ли трябваше да бъде? Първо ли е? Първо. Да го мазна, бе. Кога трябваше да го видя? Кой ми казва? Не си да Девет юни, като спишете. Да, 9. Така, нека да се чука. Нека. Безпет. На Мария ми подай, ако обичаш. Да, мами. На Маричка, че много, чак мозъче му за... Да, с верни. Хайде, Рой, ма. Дишай. Дишай пътя ми в живота си дава. Да му избърши младинката, да ни... Ето, чакай, готова си го. Сега, Айде, Мила. Мила, Мила. Не ли 400, женско? Да, Номера казвам. номера. Да, 400 номера. 400. Да, казвам, да. Сега в номера. И сме на май още. Браво, Това е добро. Това е добро. Дано да се пожелаваме си още. До 10-тия месец да станем 800, пък до 12-тия 1000. Доктор Лизова ще са, нали? Да. Добре. Първата е баня. Така ще й кажеш. Айде. Сега е слага я вече. Той мазното ли може самакна? То самака само с мазнинка друга. И като си я туалирали, ще си я отрили сега. Чакай да те подсушим сега. Да те види татко, че е хубаво. Имаш ли си всичко? Номер. Да, мило. Всичко, което трябва да направите. Аз да си направя облага. Дупа имам. Каква кръвна група е майката? Чакай да се я чуе и тогава ще сложим теглото. Сега първи преглед да изчуем сърчицето. Татко. Не да си краси. Обаче вижте каква къмпотната връз. Значи ниско долу, тук да ни ти, като ти дрямни момчета. Има ти колко килограма на даги? Колко килограма на даги? Ами 15 кг. Айде на тегло. Сега ще изтеглим. Аз съм види, че сами трябва малко да дъръча, ще изчакам да снеме. Да се върши малко. 3 кг и 100 грама. Мамо, наша стане хубава. Там ли си вече листа няма? Аз им помня 349.
него.